Това ли заслужихте вие, отличниците на клуб Мамут? Мамутите могат други работи, освен да карат. Това ли е наградата за успешно приключилите бревета Сливен Сакар? Не я вадих, защото беше умората тотална. А какъв каданс, каква техника? Не. Не. Първият път ме изведе Колю, втория път ме изведе и ме прибра Тишо. Да. До. Не. До Тополов град с Колю. Високотехнологичен колоездачен акъл. Не сласкани. Натискайте. А така, Иво, най-отговорната работа се падна на тебе. Влиза! Опа. Аде. Тук какво стана? Сега, тук трябва да се вдига. Достатъчно тук. Там Краса при тебе да отиде някак да помогне на Краса. Господине, след 2 часа е награждаването, до тогава са твои хора. Опа, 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 леко. Ще има... Ще ви публикувам в най-смешните видеоклипове. Бате, имаме ли възможност още малко да вдигнем там? Дайте, момете. Може. Дайте го към средата, този кол под наклон. Цялата тежест да падне на Колю. Той носи всичко. Той държи всичко. Добре, само да кожа. Аз трябва ли да гледам дали влиза или не? Или не? И да викаш още малко, още малко. Майстор, ела да пием по една бира. Те момчета ще държат, не се подсняй. Да. Е, как го направи така късо дървото? Е, защо? Нали Колю е там? За каквото тя колче? Колю е там. А, ще стане ли? Или ще се пъзне? Да, нещо. Дъската. Да, точно. А, да я отпускай ти на дъската. Опа, тъс града от задя път, на? Майсторе, трябва ли да пазим завет да не духне ветър? Ама това ви е много напърчено, затова така става. Напърчено, да. Тук е повдигнато много. Тук е вдигнато. Да, не, нищо, това вече ще се коригира. Той не е ви. Утре ли? Нищо. Оставете го, аз да мога. После си го. После си го. Ма, не, на обратно го подпри. То ще падне. Това ще падне, да. Бутат го насам. И се крепи само на болно. Айде, остави го. Отпусни го. Отпусни го, как ще падне? Как? Нищо не е точно така. Точно така казва. Точно така. Майсторе, точно е. Точно принцип, болтовете не са.
И сливенски вятър да духа, няма падне, да знаеш. Идеално.